Дипломат Корпорейшн представя. Ще и подкрепите на цялото състезание на човека сега! Гратулара, те ще дадат най-доброто от себе си за вас! Камил, 25 метра за време. Дами и господа, подкрепете го, той заслужава наистина. Его, отлепил е, това е! И тръгна! Пламен Цветанов! Нали? Казах ви, бях сигурен. Вържете го ръпа работа между другото. Подкрепите го, дами и господа, не спирайте, защото Пламен наистина дава всичко от себе си, така че дебютант. Дами и господа, как мислите, заслужава ли вашите аплодисменти? Естествено! Пламен Цветанов! Сега да видим какво се случва с неговото време, дами и господа! Подкрепете и Иштван! Както виждам, и той успя да го поеме, тръгна, отлепи и да видим как ще се движи с времето. Както виждате, те помежду си също се надъхват, така че може и вие да им дъхнете малко доверие с вашите невероятни аплодисменти, красти и всичко останало, естествено. Дами и господа, видят не е леко. Gyere Pistikön, tudom, hogy tudsz. Gyere már! Állat tudjuk. Аплодисменти за Иштван Савов! 10 метра с тази 4-колка да видим май го прави. Тръгна! Добре! Айде, моля, бате, ти си! Цяла кръварна те подкрепя, от тук ги чувам. Айде, добре, дай, още. Айде, моля, не знаем, че можеш, трябва да си го друг път. Ами, господа, наистина на фона е много голям. И не е лесно. А и температурата на въздуха също е доста висока. Нека да видим какво става сега. Нека да видим, Здравко винаги може да го казва. Наистина е много се справя с тази дисциплина. Виждал съм го неведнъж. Ами господа, да не се движи. Давай, здравец! Ти си да видим! Време се диша, някой да си мисли, че това е пил. Абсурд. Никаква дрога. Силните срещу дрогата. Това е мотото на всякакъв вид спорт, дами и господа. Невероятно нещо. Все още набирам клиенти и кандидати, дами и господа. Много добре тръгват, така че смятам, че заслужава достойно да бъде аплодиран. Какво ще кажете вие? Нека да видим. Сега трябва да се обърне, да се завърти и да продължи, без да ги изпуска, разбира се. 220 кг. С неговите 118 се получава какво? Естествено, крясъци под неговите крака от страна на асфалта. Дами и господа, както виждате самите те, чужденците добре се подкрепят, така че според мен и вие трябва да ги подкрепите. Пищи заслужава, добре се справим за момента, да видим какво ще се случи. Ще има ли интрига и в тази дисциплина? Цялото това нещо трябва да се случи за време, така че да видим Иштван с какво време завършва. Ето това е. Да видим какво се случва.
Можеш по-справи, Дами и господа, наистина се нуждава от вашата подкрепа, защото нещо се случва, а винаги аплодисментите и подкрепата на публиката е невероятна помощ за всеки един състезател. Дами и господа, Чава Юха стрегна, като гледам добре се справя. Нека да видим, аплодирайте го, защото много добра скорост започва да развива. Да видим. Както ви съобщих, 50 метра без изпускане с завъртане на място обратно за време. Опа, изпускане, естествено нормално. Не е желателно по принцип, но... Дами и господа, те се подкрепят, подкрепите го и вие. Тук става въпрос за невероятна мъжка сила, така че... Дами и господа, много добра стъпка. Добре. Така се работи, дами и господа. Давай, Ники. Каналът подкрепя, така че може, знаем. Виждали сме те. Кръгом. Дами и господа, подкрепете го, Ники, той поема по обратния 26 метров път. Да видим дали от вас зависи или само от него, мисля, че и от вас зависи. Зависи още малко, ще не се пребие. Давай се малко, давай! Дай му, Агнес, дай му! Давай! Давай се малко, давай! Дай, Миро! Можеш! Давай! Дами и господа, готови ли сте през цялото време да подкрепим заедно Здравко? Айде, заедно си! Айде, Камара, можеш подкрепи го! Много добре се движи здравица, така че да видим. Добре, изправя да видим какво ще се случи. Здравко, много повече килограми. Добре, дами и господа. Айде видим сега какво се случва. Дами и господа, нека да видим какво ще се случи сега. Подкрепите го, както виждате, Пламен също го подкрепя. Не е невъзможно, разбира се. Все пак вече килограмите станаха много, т.е. прехвърлиха отдавна тона. А и горещината наистина е жесток пич за нашите състезатели. Дами и господа, сега тече вече третата дисциплина, а още никой не се е престрашил да се запише. Елики, можеш? Както виждате, тежка работа, но знам, че може, виждал съм го лично. Дами и господа, задължително трябва да бъде подкрепен. Първо обръщане като гледащи. Първо съществено! Първите 600 са превъртяни. Нека да видим какво ще стане с вторите. Все пак това го правим за време. Дами и господа, Ники, както виждате напред, така че го подкрепете, защото както ви казах, наистина всеки един състезател се нуждае и от подкрепата на своите фенове, а именно от вас, дами и господа, гости на
гости и съответно не само гости, вие също тук си живеете най-вероятния град Каварна! Айде, Ники, можеш, подкрепяте, дръсте, можеш, остана още малко. Само 2 пъти трябва да превъртиш. Аплодисменти, дами и господа, аплодисменти! Вероятна подкрепа искам. Дами и господа, Здравко почва така, че както виждате, с финес, с невероятен финес той поема. Както виждате, Здравеца наистина има много добра тактика. Не случайно миналата седмица в Румъния в най-тежката категория състезавайки се, стана се ми да видим какво се случва. 24 секунди, 12 стоти, Здравко Зранев! Първо място в тази дисциплина, дами и господа. Още един път! Дами и господа, победите на Андрей и сега има един успешен, много добър опит. Дами и господа, все още Андрей. Аплодисменти! Дами и господа, трябва много трудно е определено, че ще ги размаже тези мъже, които са по-красиви. Нека да видим, тя е само на 10 години. Искам да аплодирате Славена между другото. 10 годишната пама, която се пак ще пробва, разбира се, заслужава си. Забава ли се моите момиче? Ай! Дами и господа, невероятните аплодисменти искам да ги чуя, защото наистина Славена ги заслужава 10 годишната невероятна маска, която наистина сложи в джоба си доста сериозни мъже. Стига да шпара мускула, престър, пускайте най-добре. Чай да видим сега кой как се движи. Това подкрепете в помощ, наистина много добре се справяше, така че без ваша помощ просто. Дами и господа, балансът е много сериозен. Тази дисциплина, както виждате. Давай! Това правилно да не се отказва, така че и вие не се отказвате да го подкрепите, защото това нещо не трябва да се вземе. Много да се движи да видим какво обаче ще се случи. Тази линия на края. Тя е много важен фактор, да видим. Наистина заслужава нашата подкрепа. Здравец, колко песен, без да мастане. Това естествено шегува се. Дами и господа, подкрепите го, той е готов преди да тръгне с тези 310 кг да скине на възел пажера, за да видим какво ще се случи сега. Дами и господа, Здравко Зранев! Трябва да видим дали наистина ще подобри времето от 20 секунди на Виктор. Да видим сега какво се случва. Дами и господа, 14-17-78-14-14. Какво значи? Здравко Зранев! Дами и господа, моля, сега ще издигне тези 30 кг.
господа, дами и господа, в тази дисциплина баланса е много важен момент. Много важен. Младеж вчера е минал с колата си 1500 км да дойде да се състезава само за вас. Дами и господа, той хваща много. Дами и господа, той също много добре поема, така че наистина заслужава аплодисменти и каже скоро се бива, така че да видим какво се случи, да видим. Така, точно така. Не жалете на живота вашите сили. Тук налага почти за един кръг от 360 ляза. Това и се усилваме, значи има сила за още. Да видим, дами и господа, това също как ще се отрази колко. Ето, аплодисменти, да видим. Дами и господа, нека да видим. Нали се сещате какво искам да ви подскажа? Браво! Абсолютно! Много да се спомня. Ето Ане. Тук вече пак води от тази дисциплина да се борим. И една чека, дами и господа, за Лиги! Дами и господа, Ано също е много добра походка, така че да видим какво ще се случи. Добре, наистина е добре дошъл в джунглата. Той не иска да знае. Криста си носи, как той се носи тази топчица. Видим обаче дали ще подмина никой, защото никой успя да направи 821, което го прави. За момента има такова нещо. Шеф, за силата пети сигнал. Подкрепите нон-стоп здравко за дами и господа. Аре, здрасти си. И това стане, защото вижда как ти летиш. Летиш! Е, това е, дами и господа, наистина здравко заслужава вашите невероятни аплодисменти, дами и господа. Е, това е. Здравко! За мен! Заслужава си! Дами и господа, наистина здравко решава специално заради вас с артистичност и невероятен финес. Аплодисменти за Здравко! Дами и господа, както виждате, успява да качи именно включително, си виждате. Пиште им още време, така че да видим. Аплодисменти! Аплодисменти! Дами и господа! Това сте представили, разбира се.
Ники. Ники значи лъж. Имаш опит. Абсолютно. Аплодисменти. Всички да подкрепят, знаем, че можеш. Дами и господа, аплодисменти за Ники Тошчиев! Невероятният опонент на нашия Здравко. Nothing else matters. Е, така се чупат пръщи. Това е нас. Задължително трябва да го подкрепяте, дами и господа. Задължително. Дами и господа, подкрепите Адо, защото наистина той се нуждае. Шеста дисциплина, да видим крайното класиране, как ще му контрасира естествено. Естествено, той продължава, така че... Опа! Дамите да внимават, да не вземе да ви качи и вас на си, така че... Той се концентрира, трябва да подкрепа, така че дайте му малко подкрепа, дайте му, защото той не заслужава да може да подкрепа. Аплодисменти за Адо Виклер! Адо Виклер! 4 точни изстрела, да видим. Айде сега да видим стоп-старта как ще се справи той. Айде, здравец! Айде всички, дали и господа, не спирайте, защото Здравко е много добър на тази дисциплина и мисля, че днес пак ще се справи. Окей. Знам да ви се напълвам, аз се напълвам. Заедно с него. Както виждате, между другото, те са опоненти, но са приятели, защото това е супер макс. Състезание, супер пава, така че... Здравец! Тук чувам фенове, така че... Помогнете на феновете, помогнете на Здравко! Всичките горе и вкара в къщата. Здраве, списирате. Здраве, може, здраве, че може. Аплодисменти за Здравко Санев! Дами и господа, Иштван Сабо! 18 точки, дами и господа! 18 точки! Ja, drugie. Дами и господа, Иштван Сабо с 18 точки. Заема днеска 6-та позиция. Аплодисменти! Дами и господа, естествено не е много, но пак е нещо. Половин точка, 18,5. Пето място за Пламен Цветанов.
17,5 точки. Наградната пачка бъде връчена от Мирон Йорданов. Дами и господа, четвъртото място е за Чаба Юхас. 20 точки, дами и господа. Чаба Юхас. Наградната пачка бъде връчена от Мирон Йорданов, шеф на Федерацията на силовите атаки. Дами и господа, естествено дойде време за третото стъпало. Нека да посрещаме с 23,5 точки Ники Бонушиев! Трета позиция, место за Ники. Наистина пребори се Томче, наистина, браво! Наградата ще бъде връчена от Мирон Йорданов. Мирон Йорданов замества всички представители на общината, именно Десислава Якова, както и Дами и господа, второто място, искам наистина вече невероятни аплодисменти, т.е. още по-силни, защото се катериме нагоре с Адам Виктер! 37 броя за героя! 37 броя за героя, дами и господа! Дами и господа, Адам получава купа. Сега, естествено да виде първото място, а именно Здравко Заве! 40 точки, дами и господа, днеска успя този младеж да натрупа. За пореден път доказва, че наистина заслужава вашето внимание, аплодисменти и всичко рай, защото той всеки път се доказва. Аплодисменти! 7 невероятни мъже! 7 състезание! Така че благодариме на Каварна, благодариме на нашите невероятни спонсори, Jack Daniels, генерален спонсор, Ойренген дипломат, Волинда Таун Спринг, естествено, няма да забравя любимата ми напитка, именно пирата Алмос. Дами и господа,